care mai dam? Prin pe foc. Vă mulți mișcăți la Zăcea și vă mulți mișcăți Corinti, care mai? Și vă mulți mișcăți la Zăcea și vă mulți mișcăți Corinti, care mai? Когато имаш да ти се живи Израил, ти даваш просто за памперси. Моята жена има деца. Моята жена. Тя е моята и върша остана към моите, както и не. Хай сега и утре за нея. Хай сега от пекото за сега. Първи върто черта, джотта, аплодисменти. Ще ми изпитам и забрави се. Сон съобщито смело сега виж какво става. Давай, ма, бъркай, бъркай, бъркай. Аз да приемам, Прибеш съм вещене, чуждо село керемитки бият брат, от тука не може да излезеш. Няма такива работи, бани! Аз ти бъдам! Ай, бута и мъдна, бани! Още бани са аплодисменти! Още бани са аплодисменти! Дай, още 10 шоу, жена си! Ама, дай, бъдам ти жена! Аааа, шо бе твоята, дай още бани си това! А, ти искаш твоята жена да играеш по жена си? Ти искаш! Не, аз ти искам! Добре, дай 10 лева да дадеш. Дай! Който се е хвала, който се е хвала, освен да реш, не е стигнал да знаеш. Обаче, от тебе 10 лева, от тебе 10 лева. Не учам, от тебе 10 лева. За кое не? От тебе 10 лева. Жена, той си ми чанта. Сега ще видиш кой ще стане, ще сваля лая, сваля, с който имаш. Аз ще дам 10 лева, не е проблем. И аз ще бързам, аз съм тук от стожа. И аз съм тук. Тъй, станаха 40, какво правим от цената? Персонала, дай ти маска на ново. Персонала! Каловеда, дай ти маска и ще ти. Тръгвате ли? Тръгвате ли, Йона, изпори. Станаха 60, аплодисменти за първи от турчета, жопка. 60, на половинта. Дами и господа, 250 лева, аплодисменти от компанията! Даме, лавка във брат, 10 лева за мене, дай си ръката, брат! Жив и здрав да си! Благодаря! Джобта къде е? Едва тука, бе! Айде, мате!
Ясно какво ми става да получам. Благодарим на компанията на Пъцентия Жопта. Живи, знае, не знае. Къщи, аз по къде ми ръпя. Е, аз съм болен малко, забравам. Болен съм от така болест. Забравам. А, чакай, че имам че му витушка. Имам пари, мога. Слушай, брате. Нашко и неговата съпруга, аплодисменти 150 лева. Тъй, ооо, мучета, ми откресте. Да? Тримате ме от учение в Мисловско. 200 лева да заповядат, аплодисменти.
Eu sinto que você não começou a ser. Дами и господа, отратно 50 евро, обаче те ни правят 100 лева. Дай 50 ми дължи още. Още 5 лева! 105 лева, поли сметки! Не, не сме здрав. Магазинът ще чака един бъл. Банко и съпруга 50 лева, поли сметки! Бъдънски и съпруга! Тоже 50 лева, а поли сметки, дами и господа! Остава ли за пуска? Аз ще взе това, което е спорен за последно сам. Сега, опа! О, Фаринчо, извинявай, брат. Извинявай, не, не съм го направил нищо. Да бъде извинен, моля. Маринчо и съпруга, 60 лева, аплодисменти! Още един път извинявай. Сега, дами и господа, пристигаме тук пред господин, уважава отвън, с неговото семейство. Персонала, къде е? Сервитора! Донесете ми водка тук с мене. На моята водка ми донесете. Дами и господа, тук съм преди господин предприемач. Дълги години назад и много години напред. Така. Дами и господа. Водката. Водката. На здраве мога да ви кажа. Здраве. Предпочитане няма. Бюджетци. Кура. Кабадан. 9 такта. Танци. Няма танци. Танци играе само на театъра. Тук се играе с учет 9 такта. 9 такта. Барбариста. Сега? Още 100 лева от Колю и съпруга, т.е. Колю и семейство, 150 лева по известни. Още един път питам, защото може да викам мато, после нали има кой, нали питам. Искате ли да бъдеш това не? Това е мато, мога да се вземе един си. Живи и здрави! Ще заменя ли го? Заменя ли? Да, 50. Добре, сега прибригите с пари. Да, да, за какво сте с пари? За мене? Е, баща ми, ако беше жив, голяма сватба, ще я отигна да знаеш. 50 лева, аплодисменти от баба Данчи и бай Иван. Извинявам се, бай Ради. Ако няма кой има нужда от такси, може ли на адрес, това е човека, 50 лева, а по респект и воля се пука. Валя, дай ли ти? Ти не взе, ако права
Абе, за минаха, е! Дами и господа, още треля! Аплодисменти! Барабанци тук да дадат, барабанци! Който е приготвил един подарък? Дънкли. Да? Семейство Дънкли. А, семейство Дънкли. Те са от Англия, хората. Да. Дами и господа, 22 паунда има тук. 22 паунда, аплодисменти! Така, продължа. Хайде, почнем. Аз искам това е добре. Това е добре, искам. Абе, вземи си лева, бе. Вземи мореца, не ги е така. Дами и господа, бай добри се пръгал 80 лева по респекти! Не чувам по респекти на тези хора! Дами и господа, 100 лева от Фета и неговата дама Бруна! Ще някакви... Съм пал по Фета, що да знаем да играе. Ти си ми на болка, тръмпи чупина. 2 лева да си купя баница. 2 лева една. Без стик, трябва ти върна резко. От нас е 2 лева за викача, приберам ги. И 100 лева, моли смети. Семейство, нас е 2 лева за сите. Чакай да бръкне да изкарам това, къде си ми хирешно, чакайте. Чакай да издам, а, опа, извинявам се много. Така, Мариани и съпруга, приятели на Джотта. Имам Джотта, бе му че. 100 лева, аплодисменти! 5 лева за викача! 5 лева за викача! Аз ще ги дам на Томаче! Ето, ама не пиш ли Томаче, ако ни направя храна, тук е ручна се. Продължаваме на татка, някой да не се пропуснал. А, не, послъжи това. Аз не знам, аз това ти е. Чакай да не се връщаме тук камерата. Дай там. Дай по 20 лева си потем не бъде. Стоя, дами и господа, от мене си. Няма да вакарам да пляска, че тук ще е оня първи 100 лева, кара да пляска, разреш. Няма да вакарам, няма. Отиваме при Хочето! Моче! Първо почваме с глобите, ма. С глобите. Първата глоба. Да, слушам. Охо, там тук се сформира бъдещата снайхан на Кочето! Дами и господа, най-важното живеем нас! Аплодисменти! Ей, ей, зетя, зетя! Само на Десислава! Са още 20 за Десислава! За обувки! Чувате с Радка, Радка, с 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 Радка,
Благодарю.